На релсите по трасето на трамвай номер 5 в столицата от днес започва изграждането на втория етап, който ще засегне кръстовището на Цар Борис III с околовръстния път. Очакват ли се сериозни задръствания в района? Ще разберем от Емил Митев на живо сега. Емо, здравей! Здравей, Злати! Добро утро на нашите зрители. Добрата новина в тази ситуация е, че кръстовището няма да бъде затворено напълно, но ще бъде ограничено движението по направлението от околовръстния път. Ето как става движението в момента. За хората, които минават всеки ден от тук, знаят, че то ставаше в 4 ленти общо. Сега в момента са две, една за направо и една за наляво в посока Перник. Ето как изглежда картинката и в другото направление, което идва от Овча купел. Със сигурност опачката стига до Горнобански път и това няма как да не окаже влияние и да затрудни трафика през следващите няколко седмици. Ангел Джоргов, заместник-кмет на София, е при мен с още информация за ремонта. Здравейте! Добро утро. Както и вие казахте, обичайно тук кръстовището е с по 4 ленти в посока директното трасе на околовръстното. Сега ще има по 2 ленти в посока, една право-дясно, една ляво. За 2 пъти по 3 седмици всъщност ще бъдат двата основни етапа на изграждането, без пълно затваряне. Сега се започна от страната на Княжево. От днес някъде за около 3 седмици ще бъде изграден новия релсов път, инженерни мрежи, контактно-кабелна мрежа, възстановено пътното платно, след което някъде след 5-6 май ще се прехвърли движението от страна Княжево, а строителните дейности ще продължат от страната на центъра, някъде общо за около месец и половина. Всъщност е втория етап от изграждането на релсовия път на трамвай номер 5, нали така? Да, това е втория етап, който след като миналата година приключихме до Бъкстоун, се работи между Бъкстоун и Охо Княжево. В обособените трасета се работи на 4 фронта, но сега вече влизаме и в кръстовищата. Когато времето се оправи и падне трафика, ще се влезе в споделеното трасе в Княжево, където също очакваме затруднение на трафика и затова ще се извършат строителните дейности на по-късен етап, когато вече учениците горе-долу спират училище. Наистина очакваме да е затруднено движението тук, особено по директното трасе на околовръстното шосе, така че наистина, който има възможност да използва Суходолска, тунела на Люлин и други маршрути, ще сме му благодарни. Щях да питам, кои са обходите? Това са основно Суходолска, през Люлин, вече от няколко седмици отворен тунел, Сливница, не са чак толкова много, знаем колко е важно това кръстовище, затова организацията е направена да се работи на 2 половинки, а самият Цар Борис III почти не се стеснява, единствено идвайки от Перник и от Княжево, десния завой в посока Бояна ще бъде малко по-натоварен, но директното трасе околовръстното шосе Никола Петков към Горнобански път и обратно очакваме да бъде доста натоварен. Впечатление, че не работи светофара в момента. Ще бъде ли оправено това нещо? Той се включва в момента, тъй като още преди да започне строителните дейности през нощта беше станала една катастрофа. То се вижда и зад нас и беше направена организация и от КАТ и пътни помощи да се разчисти, така че сега се включва и светофара и така. Бъде включен светофара, разбрахме. Добре, благодаря много за тази информация. Както разбрахте и от господин Джоргов, следващите няколко месец и половина тук движението ще е затруднено. Разбрахте и от него кои са обходните маршрути, може да ги видите на нашия сайт, както и на сайта на Столична община. Тук със сигурност обаче хората и шофьорите са изнервени, чувате и клаксоните, но това ще продължи следващите няколко месеца, така че трябва да се заредят с търпение шофьорите. Емо, благодаря ти. Всяко лято една и съща картина, ремонти. За тях ще говорим не само за онези в градска среда, обаче и за големите ремонти по магистралите след минути в нашето предаване. Нека да видим кои са темите до края.